Добре дошли в първия епизод на Неразказаните истории на вечните. В днешната история ще ви разкажем всичко за най-великите космически герои, които Вселената някога е познавала. Небесните, вечните и девиантите. Кои точно са тези космически герои? Всичко започна с небесните. Величествени, наистина гигантски, грамадни същества, които донесли живота в Вселената такъв, какъвто го познаваме. Сега, никой не знае особено много за тези създатели на космоса, но това, което знаем и за наш късмет, е, че те наблюдават внимателно техните сътворения. И когато Земята бе атакувана от чудовищни извънземни, наричани девиантите, те поискаха от такива бойци да помогнат. Този екип е познат още като Вечните. Наричани така, защото те могат да живеят вечно. Вечните се сражаваха с девиантите и успяха да изпъдят чудовищата, така че никога повече да не чуем за тях. Или така си мислиха те. Мисията им беше успешна и вечните бяха инструктирани от небесните да останат на Земята, но да се крият в сенките, за да оставя човечеството да се учи и развива само. Днес, хиляди години по-късно, вечните още живеят сред нас. Някои по-открито, други в потайност, но винаги наблюдават и ни пазят от следващата заплаха. Следващия път в неразказаните истории на вечните ще се срещнем с Икарис, най-могъщият герой. И Серси, която има силата да трансформира всеки обект, до който се докосне, като двамата мерят сили в предизвикателно състезание по бързина. Неразказаните истории са вдъхновени от вечните, част от киновселената на Марвел.